Озеленяването в центъра на Сливен се осъществява поетапно, тъй като различните видове растения се засаждат по различно време. Според експертите, кражбите са започнали с затопляне на времето. Може би тогава хората си тръгнаха по вилите и решиха, че трябва да си украсят собствените вили, за разлика от красотата на целия град. Първоначално крадците са отмъквали дребни и евтини храсти, но през последните дни са посегнали на растения, които струват над 100 лева. Всеки ден размерът на щетите нараства с поредните кражби. Цветята не са закъсани, те са засадени и за красота. Опусти, как ще го откъсна? Свободни са, защо не? И планината не трябва да се късат цветята. Трябва да се промени начинът на мислене на българина. Цялостният ремонт в центъра на града и озеленяването струват близо 5 милиона лева. На този етап няма яснота по какъв начин ще бъдат възстановени откраднатите растения. И тъй като ремонтът в центъра на град Сливен се изпълнява по европейска програма, в бюджета и няма предвидени средства за възстановяване на кражби. Ако на всеки 10 човека един си вземе за вилата, на пешеходна зона няма да остане нищо. От община Сливен обмислят да монтират охранителни камери, за да опазят свежестта в обновения център на града след ремонта, защото явно не може да се разчита единствено на съвестта на гражданите.